Алекс, не са да не мога. Здравейте, приятели, мога да ви кажа, в моята медиа радио също може да участвате напълно безплатно. В зависимост дали сте в ресора на това, което се занимава самата медия, самата организация Group Data Organization Union и с мое разрешение, защото аз съм човек, който дава това разрешение, безплатно, не струва нищо. Имайте напред, безплатно е за образователната система, за министерството е безплатно международно и за президентство е безплатно, винаги е безплатно, други са бизнеса, но зависи за какво става дума, дали е по каузи наречено, Международният червен кръст винаги безплатно за България извън територията на България, както и Международният син кръст също безплатно за територията на България, извън България, и това, което се занимава по принцип собственика съм аз, също. Дори след регистрация официално на организацията, официалното откриване на самата организация, това е всъщност, също бъде по този начин, но не си мислете, че моята медия се захранва като останалите, просто аз съм човека, който издържа тази медия и радио, но не както останалите медии и радиа, а тя е тясно свързана като едно цяло самата организация Group W. Това е. И де-факто, тъй като имам служители роботи, софтуерни програми, аз издържам тая медия и радио, но това е безплатно, но винаги аз взимам решението и отново дали имам възможност да го направя, но зависи за какво става дума също. Да го знаете и това. Благодаря за вниманието. Всичко добро. От канала YouTube, Facebook, Twitter и интернет. www. Знаете всичко сам. Може да е сам човек-жена. Само че аз съм мъж. И значи, знаете в сърча как да ме намери. Всичко добро. И моите контакти по имейл и телефонен номер са публични. Това е. Но обичам контакта по електронно и по-малко да ме търсят по телефона, защото да знаете колко да е неудобно. Независимо с какво се занимавате, всеки има право на избор за телефона си. Всичко добро и за вдигането на телефона. Всичко добро, другото е вече излишно. Всичко добро, хубав ден.